И така, Юлиян Попов е вече тук при мен, министър на околната среда и водите. Здравейте, господин Попов. Здравейте. Усмихвам се, защото преди да стигнем до Перловската река и тази ваша идея, която така споделихте, ми се иска да започнем с равносметката ви до момента в Министерството на околната среда и водите. Не случайно, Мария Габриел преди минути в свое интервю за Нова телевизия обяви, че до 6 март министрите трябва да покажат резултати. Готови ли сте? О, да, готови сме. Ние показваме резултати постоянно и не винаги ги заявяваме като завършени резултати, но може би сега ще направим все пак един доклад, за да си направим една равносметка за тези няколко месеца, какво сме постигнали. Какво ще откроите сега на пръв прочит? Какво ви хрумва? Ами доста неща, които бяха забелязани тук, но не винаги се свързват директно с околната среда. Например, цялото ни присъствие на глобалната конференция за климата беше нещо безпрецедентно за България, но не само за България. Ние бяхме забелязани и станахме фактор в европейската и глобалната и не преувеличавам климатична политика. Климатичната политика в крайна сметка е това, което води в момента икономическата политика. Така че това е нещо много сериозно. Как сме станали фактор? С това, че ние първо отидохме с една много солидна делегация, която беше главно индустриална и бизнес делегация. Освен това, организирахме в Дубай, ние самите организирахме 22 събития. Аз говорих на няколко много-много сериозни събития, в които заявих позицията на България. Участвах много активно в преговорите на европейската позиция в глобалните преговори и така нататък. Нали, всички тези неща. Освен това, ние станахме ко-лидер в глобалният програма за екологично възстановяване на Украина. Повдигнахме въпроса за състоянието на Черно море, което е много-много сериозен проблем и от екологична, и от климатична гледна точка. Всичките тези теми и много други, нали, да не отнемам времето сега. И това наистина беше огромно постижение. Дипломатическо, екологично, климатично. България просто застана в центъра на този дебат. Връщаме се у нас. Проблемите, които успяхте да решите тук в България, не само за София говоря, стои на дневен ред, разбира се, за София проблема с Бокулка. Вие преди няколко дни в друго телевизионно интервю обявихте, че тепърва този проблем ще така изниква на повърхността все по-усилено. Същевременно замърсяването също продължава. Неизбежно, но проблема с Бокулка насякъде ни притиска по две причини. Първо, защото произвеждаме повече Бокулк. Второ, защото нормите, които трябва да спазим, целите, с които сме се ангажирали, стават все по-малки. Тоест, все по-малко трябва да депонираме, тоест да изхвърляме. Тоест, задачата става все по-трудна, а Бокулка става все повече. Тоест, трябва по някакъв изпреварващ начин с технологии, с много по-добра организация да се насочим към кръгова икономика, рециклиране и така нататък. Това ще е един много тежък въпрос за всички общини, според мен. И София, като най-голяма община, трябва да работи. То не е наша отговорност, то е отговорност на общината, но каквото може ние да направим, ще го направим. Тъй като захванахте първия акцент от въпроса ми за Бокулка, конкретно за София, кажете ми според вас, проблема какъв е? По-скоро политически или наистина има проблем с Бокулка на София по отношение на завода, който според този доклад, на който стъпва твърденията на мнозинството в Общинския съвет на кмета Васил Терзиев, не е управляван както трябва. И едни средства са минавали през него, обаче без ефективност. Да. Аз не мисля, че е политически. Поне не забелязвам той да се превръща в някаква тема на политически дебат или политическа караница. Има технологичен проблем и има логистичен проблем. Всички тези неща винаги се отсветяват политически малко, но не това е в центъра. Действително, заводът би могъл да работи с по-модерни стандарти, но както всеки завод, той трябва да бъде модернизиран непрекъснато. Освен това, трябва да си знаем въпроса какво точно правим с продукта на този завод, защото имаше план за изграждане на инсинератор,
Софийската общност отхвърли този вариант, съответно загуби средствата. Ние не ги загубихме като страна, защото ги пренасочихме в друга посока, но София ги загуби като опция за справяне с тези обеми отпадъци. Не е опция да изграждаме непрекъснато нови и нови депа. Нали, това трябва да прекъсне и да престане. Така че просто трябва да се работи много-много сериозно с ускорен темп. А Министерството какво отношение, в каква степен има отношение към специално завода в София? Към завода никакво отношение няма. Там е Общинския съвет изцяло, така ли? Там той си Общински. Ние нямаме... По принцип Министерството на околната среда е в много голяма степен контролен орган. Нали, ние няма да изграждаме или управляваме. Защото се чуя какво може да направи Министерството на околната среда и водите. Има ли какво да направи? Ние имаме много сериозна програма с европейски средства, от които бяха заделени значителна сума по-рано за този инсинератор. Сега ще бъде много трудно отново да бъде отделена подобна сума за подпомагане на финансово. Тоест, ние по принцип с тази програма бихме могли да подпомогнем финансово някаква инсталация. Трябва да се види дали след като се отхвърли предишния проект, може да направим нещо ново. И другото е, разбира се, да контролираме и да наказваме. Това го правим постоянно. Специално за този завод има ли? Не за завода. Ние санкционираме главно общини или инсталации, заводи и така нататък, които нарушават норми. А готви ли се такава санкция за община, столичната община? За сега не. Не е сериозна санкция. Нали, РИОСВ. Това е по принцип работа на регионалната структура, която тя си има и оперативна самостоятелност. Вероятно налагат малки санкции за различни неща, но не съм запознат да има някаква сериозна санкция специално за този завод. Мисля, че не. Новото управление на този завод, всъщност в лицето на директорът Николай Савов, поправете ме ако греша името, е обяснил, че София дневно генерира около 1000-1200 тона боклука, приблизително половината въобще не влизат в преработка. Еми, те може да не влизат в преработка, може да има две други посоки. Направо се изсипват в депо, някакво депо. Изсипват се в депо, да. Част от тях се рециклират по други. Тоест, по това други не е задължително проблем? По принцип не е задължително да е проблем. Въпросът е какви са количествата и дали продукта, така наречен RDF, е достатъчно високо качество, за да се използва като гориво в различни горивни инсталации. След тези политически престрелки по темата, понеже ги разказвахме и ние журналистите в новините, ГЕРБ СДС от една страна, които отговарят и опровъргават информацията от въпросния доклад, който пък изнасят от местната власт в момента Васил Терзиев и екипа му. Ще последват ли някакви проверки? Вие казахте, че регионалната инспекция околна среда и води вероятно е тази, която контролира, но тя пък е подчинена на вас. Ние няма да правим проверки за управление. Не е наша работа, не може да правим. Единственото нещо, за което може да правим проверки, е неща свързани директно с въздействие върху околната среда. И, а те не са ли свързани? То като не работи както трябва завода, на практика... Свързани. Тя е околната среда, затова е околна среда, защото е навсякъде. Това е в крайна сметка дейността на този завод. Абсолютно, но ние не проверяваме самите инсталации, как работят, не проверяваме управлението как действа. Кой проверява инсталациите? Извинявайте, че ви прекъсвам. Самия завод, собственика проверява и вече ако има нарушения на технологични норми, има няколко агенции в страната, които се занимават с наблюдение на условия на труд, с наблюдение на технологична адекватност и така нататък. Добре, да погледнем и към... Ще видим как ще продължи тази сага с завода за боклук в София. Това, което исках да уточня, доколко наистина Министерството може да бъде част от процеса по инспекция, санкциониране, обследване на ситуацията. Санкциониране, да, но също и всякакви методологични и друга помощ, която ние може да окажем. Включително и такава, която излиза извън компетенциите на Министерството, тъй като ние имаме много експерти, които могат да дадат съвет, могат да насочат в някаква посока, но трябва да сме наясно кое е чия отговорност. Замърсяването на въздуха в България продължава все така да е проблем. Само ще припомня, че март месец миналата година България на практика се размина от парична глоба за мръсния въздух към онази дата. Към днешна дата обаче какво се случва? Ами ние не само се разминахме, но спечелихме делото срещу Европейската комисия, което беше голям
голяма победа. Съда постанови, че този иск от Европейската комисия да, на практика... Да, те ни съдиха, ние спечелихме. Да. Така и спечелихме, защото качеството на въздуха в България се подобрява по... нали, по оценка на всичките станции, които са на Изпълнителната агенция по околна среда, които са също станции на Европейската агенция. Те ги наблюдават директно и ги контролират директно. Така че по тези показатели ние спечелихме делото. Това не ни успокоява в никакъв случай, защото ние продължаваме да бъдем на границата на допустимите норми в някои точки в страната, не навсякъде. Технологично страната се обновява, благодарение на което и въздуха се оправя. Имаме много програми за подобряване на въздуха. Те имат своето значение. Има и промяна в поведението на хората. Така че това е една добра тенденция. Не е достатъчно бързо. Но все още сме под заплаха от една такава санкция. Винаги сме под заплаха, още повече, че в момента се дискутират много сериозно възможността нормите да се затегнат, т.е. да се приведат към нормите за чистота на въздуха, които са препоръчителни от страна на Световната здравна организация. Те са много по-строги, отколкото европейските. Но за да може ние да ги изпълним, трябва на практика да електрифицираме отоплението и да електрифицираме транспорта. Няма друг начин. Това е процес, който ще отнеме време. Ще отнеме, според мен, много по-малко време, отколкото повечето хора си мислят. Става лавинообразно. Колко? Според мен тази година е година на лавинообразното навлизане на електромобилността. А електрическото отопление в следващите 5 години просто ще ни завладее. Тоест в рамките на година-две вие прогнозирате, че това е един достатъчно дълъг времеви период. Не за да срещнем нормите на Световната здравна организация. Бих казал, за 10 години България може да влезе в тях при едно много-много усилено и ускорена модернизация на транспорта и бита. Понеже обикновено, като говорим за мръсен въздух, сякаш се фиксираме в София, естествено от една страна, защото е най-големия град, с наистина плашещи понякога показатели за замърсен въздух. Обаче, сега ще ви върна към Русе, защото вие лично бяхте там, разговаряхте с хората, а пък ние отразяхме на няколко пъти тяхното недоволство като протести. Какъв е проблема там и как ще го решите? Три проблема. Единият проблем, който тревожи русенци много, е един инсинератор, който по в Гюргево. Аз говорих за четвърти път, може би, онзи ден, като се видях с министъра на околната среда на Румъния. Вече сме дали две негативни позиции. Все пак това е процес, те трябва да отговорят на екологични стандарти. Ако те отговорят на всички екологични стандарти, ще бъде трудно да го спрем, но правим всичко възможно да го спрем. Включително в последното становище ние поискахме в оценката на въздействие на околната среда да бъде включено обществено обсъждане и в Русе, не само в Румъния. Постоянно говоря с правителството на Румъния по този въпрос. Другия проблем са миризмите. Има няколко предприятия в Русе, които действително излъчват неприятни миризми. Аз бях там, ходих, заболя ме глава, всичко... Нали, както си му е реда. Както си му е реда. Да. Ние санкционираме тези предприятия. По принцип, когато опрем до миризми, имаме един много сериозен проблем, че миризмите не могат да бъдат лабораторно доказани. Може да бъде доказан източника на миризмата, но не самата миризма. Миризмата е субективно нещо. Да. Затова ние имаме от 6 месеца вече работим много сериозно с една работна група междуинституционална, за да направим сериозно законодателство и нова нормативна база за миризмите. Предполагам, до 2-3 седмици ще може да съберем депутатите, с които работим също, и да им представим резултата, за да се промени въобще нормативната база в България за миризмите. Специално по отношение на Русе, всичко, което обещах, работи Министерството много активно, за да го изпълни. Много чести проверки, конкретни на здраве, много сериозни проверки, както на въздуха, така на други показатели, свързани с околната среда, води, почви и така нататък. Това е един подход, който ние така доста иновативно реализирахме в Разград, където резултатът беше много добър. Оплакването беше от миризми,
ние открихме причините в реката, в крайна сметка. Много често става така в околната среда. Така че всичко, което съм обещал на русенци, чакам освен това от тях един списък, да не го забравя, да ми го пратят, с конкретизация на исканията, които те ни дадоха, ще ги изпълним. Всички, които се отнасят към нас, ще ги изпълним, а всичко останало, което не се отнася към нас, аз ангажирах да хвана и да говоря с различните институции, които могат да им помогнат. Във вашето усещане, вярват ли хората на властта? Ми хората не вярват. Тези проблеми не са от тази година, не са от миналата година, Русия, навярно. В Русия не вярват на властта, защото в крайна сметка Русия има наследство, за което наследство ние всички сме благодарни. Защото в крайна сметка демокрацията в България има два източника. Единия беше случайен вътре комунистическата партия, в политбюро на комунистическата партия, т.е. вътрешния преврат. И другия източник беше движението от Руси. Т.е. ако ние имаме реална демокрация, която се е зародила в България преди 89-та година, това беше гражданското движение на Руси. Ние всички сме благодарни на това, но това гражданско движение се роди от един дълбок конфликт между граждани и власт във време, в което да проявяваш недоверие към властта, беше наказуемо преживяване. Така че аз напълно разбирам русенци в това, че исторически те са натоварени и не вярват на властта. Аз правя всичко възможно, за да ги уверя, че ние имаме напълно отворен начин на управление, за да може всичко, което ние правим, да бъде прозрачно, те да го видят, да изградим това доверие, за да работим заедно и да решим нещата. Но не е лесно с това да възстановиш доверие към властта, особено в света на социалните медии. Ще успеете ли да разрешите част от тези проблеми, които очаквате и по списък като конкретика от русенци, до март месец? Пак ви връщам леко към политическата картина, защото тя е обвързана и с вашата работа и престой в Министерството. Някои вече сме ги решили сме усиления текущ контрол, който ще го засилим още. Освен това, не знам дали до март ще може да осигурим. Ние имаме по няколко програми. Доставяме за България нова техника за засичане на допълнителни замърсители, които могат да бъдат свързани с миризмите. Както казах, миризмите няма как да ги засечем лабораторно, но източниците може. Така че някои неща няма да могат да станат до март, други ще станат до март. Например, нашето предложение за регулаторната база за миризмите, предложението ще бъде готово. Това е голям напредък. Още нещо. Днес всъщност ще представите доклад за замърсяването в събитие в София. Това е интересен нещо, доклад. Нещо, което предстои. Какво ще прочетем в този доклад, но ви моля в конкретика с ключовите моменти, защото нямаме много време. Само да кажа, това е годишният доклад на изпълнителната агенция, който представя една дългосрочна картина. Тоест, той няма да покаже дали в момента въздух е мръсен или чист, или водата е мръсна или чист. Ще покаже тенденциите в България в последните 10-15 години, как се движат по отношение на води, на въздух, на други замърсители, почви, радиация и така нататък. Положително. Положително? Да. Изненадвам се сега, като Не, категорично положително. България става все по-чиста. Това няма абсолютно никакво съмнение. Въпросът е какво се... Това е добра новина. Това е много добра. То не е новина. Понеже постоянно в медиите говорим за мръсен въздух, за проблемите в екологията Именно за това аз поисках този доклад, който ние изготвяме годишно за Европейската агенция по околна среда, да бъде представен. Той обикновено не се представя публично, ние го даваме на Европейската агенция и с това приключваме. Но този път решихте да го оповестите за медиите. Всъщност това беше едно мое желание преди 10 години, когато бях министър и имам няколко нареждания тогава, които ги дадох, сега ги изпълнявам. 10 години по-късно. Сега връщам ви на политическите въпроси. Както цитирах и Мария Габриел, до 6 март министрите трябва да имат своята равносметка и да покажат своите резултати. Казвате, че вие имате резултати, така ли иначе си правите равносметка. Ще очакваме пак ваше гостуване или поне обобщение на работата ви. Оставате ли, ако това нещо зависи от вас като решение, в Министерството на околната среда и водите като министър?
Аз бих искал просто да довърша няколко неща, които съм започнал. Не се замисля много за самата ротация. Тя е политически въпрос, който аз не участвам в него. Но имаме задачи, които искаме да приключим и е много важно някои от тях да ги извършим по такъв начин, че те да станат необратими, независимо от всякакви смени. Ще направя отчет специално за вас, да направя един отчет. Ще ви очакваме. Тоест, в готовност сте в личен аспект да останете и да си свършите работата до... В личен аспект. Докато още, има правителство. Още малко, да. Да. Очаквате ли забележки? Има ли такова усещане у вас? Или към момента не сте имали, как да кажа, сблъсък по политиките, които вие водите като министър в Екоминистерството? Не бих казал, че имаме някакви сблъсъци. Разбира се, дебати и разговори имаме постоянно, защото това правителство работи с много бързи обороти. И освен това, Министерството на околната среда има много хоризонтални взаимоотношения, тъй като околната среда и особено климатичните политики сега влизат в абсолютно всички сфери. Чувствате ли политическа подкрепа? И най-случайно идва по този начин въпроса ми, защото професор Хинков е първият министър, той в момента е здравен министър, но е първият министър от сегашното правителство, който казва, че е до ротацията и подава оставка с мотив, че няма политическа подкрепа. Не ви карам да коментирате него, а ви питам, вие усещате ли политическа подкрепа в своята работа? Да, усещам. Усещате. Нямате такъв проблем като професор Хинков. Добре, господин Попов, на финала сме и ви връщам пък към началото на анонса за вашето гостуване. Идеята за Перловска река. Кажете ни няколко думи. Да бъде зарибена с риба. Мене беше много странно, че хората реагираха по такъв начин на идеята, че в една река трябва да има риба. Разбираш, че в една река трябва да има риба. Нали? Там е мястото и това е работата на реката, да има риба в нея. По отношение на Перовската река, тя е много замърсена. Не става въпрос за зарибяване, т.е. да вземем от един рибарник риба да я пуснем вътре, а става въпрос за възстановяване на самата екология на реката. Това означава, ние сега проучваме незаконни заустрания, има ли къде има, какво се излива в реката и така нататък. Но тук не става въпрос просто за Перловската река. Според мен, и това ще бъде едно от нещата, които аз ще популяризирам, и ето правя го през вашето предаване, аз искам всички градски реки в България да станат чисти и във всички градски реки да има риба. Защото рибата в градската река е един от най-добрите индикатори за екологичното състояние не само на водата в града, не само на реката, но на целия речен басейн. Тоест, ако всяка градска река има риба, ние може да бъдем много по-спокойни за екологичното състояние на цялата страна. Така че това е така една демонстрация, ще бъде Перловската река. Няма да бъде лесна Кога? Задача. Еми, не как знам, виждате във времето? Работим след ротацията, вероятно ще. Зависи, трябва да видим от пиар гледна точка, мога и сега да отида да намеря риба, защото в горната част на Перовската река има риба. Така че аз мога да дръпна малко по-надолу и да кажа, ето пуснахме рибата. Просто да свършим работа до края на Перовската река. Да, благодаря ви, господин Попов. Юлиан Попов, министър на околната среда и водите, в студиото на Твоя ден. А сега отиваме към един друг министър, уважаеми зрители, който обаче е в пленарната.